питам нещо. Кажи, чичка. Абе, да ви се намира малко трева, че сина ми нещо го закъсал. Страшно. Трева? Гледай, тук е яко трева. Е, тая поляна, виждаш ли е цялата? Имах предвид косъче. Косъче? Вися, тук е някакво да виждаш дилърчета, защото аз не, ти виж ли? Споко, бе, просто не съм те виждал да разцъкваш тук нещо. Не си ми тукашен. Вие за чингели ме взима. Заклеям се, бе. Аз заклеям съм Мечо Пух. Здравейте. Казвам се Георги. Като всеки млад човек и аз имам своите мечти. Да играя в футбол като Меси. Да карам хубава кола, да имам страхотно гадже. Е, до тук бях с мечтите. Няколко промила алкохол и една ужасна катастрофа ме направиха инвалид за цял живот. На всеки час някъде един пиян шофьор прави някого годен за това място за паркиране. Бях поканен на един купон в едно заведение. Майка ми беше категорично против това да отида с колата. Дори ми даваше и пари за такси. Аз обаче държах на своето и исках задължително да отида с колата. Имаше едно момиче, което трябваше да впечатля и... Аз ги убеждавах 100 пъти, че няма да пия, дори и грам. И накрая баща ми ми повярва, довери ми се и ми разреши да взема колата. За пореден път се чуваме с Спас. Така е, нали нищо не ми струва да се обаждам отново и отново, а днес имам рожден ден и искам да те почерпиш любимото си парче. В качествения отдел на деликатес Житница. Пет леки фурзих бита шоин. Леки, шпек леки. Дайка шоин. Пацала го, майко. Любимия шпек. Чакай малко. Нека се разберем. Защо за Бога задържиш така? За Бога? Типа от кога стана толкова набожен? И защо въобще трябва да се врем тук в някакви черкви и манастири? Когато човек е загубен, къде да отиде според теб? Когато човек е загубен, намира някой друг, и го пита. Ако не намери някой друг, се обръща към себе си. Ако и това не стане, пита луната. Луната? Да, глупости. Не са глупости. А какво са? И защо той човек въобще трябва да се губи, да търси, да се лута? Не може ли просто да си ходи по пътищата, да пее, да танцува, да се радва, да обича? Не може ли? Може. Може. Какво Бог ли ти трябва? Огледай се. Да виждам. И? И те разбирам и напълно си права за всичко, което казваш. Mm-hmm. Обаче... Какво? В Делфиново няма ли да е същото? Добре, нали разговаряме? Най-лесното е да си тръгнем. Той е жертвоприношението. Но най-човешкото е сватбата. Зато е тъжба и веселба. Аз това го знам. Просто е, че и друг човек трябва да го знае. Не само аз. Сутра са двама. И тогава го има това отдаване. Тогава го има това... А като го няма другия човек, оставаш абсолютно сам. Не, не искам да... Не искам да остана тук. Не искам да сте ми девери, не искам да вашето калесване, не искам да съм ваш младоженец. Проблемът е, че аз тръгнах с едно момиче. С моето момиче. С Диана и... И аз съм тук, а пък не, няма. Изостанала е малко по пътя просто. Не знам, а... Тук
всичко е постигнато вече. Аз си мисля, че дори това, че съм тука, може да е някаква чиста случайност. Аз можех да бъда и на някакво друго място. Не искам да остана тук и не защото не сте готини, напротив, не ми се сърдете, както аз не ми се сърда. И боже, за какво да ми се сърда? Ви сте страхотни хора. Хора, за които съм вярвал, че съществуват, но не съм знал, че съществуват. Когато ви намерих, просто се почувствах адски добре. Но искам това Делфиново да го направя с човека до себе си. И аз ще го направя. И първото нещо, което ще направя сега е да намеря Диана. След това ще направим Делфиново. След това ще кажем на други приятели. И така те ще направят трето Делфиново, четвърто, пето, двайсто. Тогава, че имаме една братска мрежа от такава любов, от такова разбиране, а не от омраза.